5 неща, които не знаеш за Сатору Годжо. Първо, Годжо не е вдъхновен от Какаши, а от друг герой в Наруто, Томбо Тобитаке, което оставя силно впечатление от Геге Акотами. Когато Геге споделя това с Масаши Кишимото, той дори не си спомня кой е Томбо. Второ, Геге искал Годжо да бъде най-красивият и най-силният герой в серията, до такава степен, че той се превръща в армия от един човек и символ на своя клан. Но именно тази свръхсила прави Годжо най-малко любимия герой на Геге, тъй като прекалената му мощ пречи на историята да се развива. Трето, въпреки външния си вид, Годжо няма дългосрочни връзки, защото не е бил уверен. Четвърто, Годжо често се отекчава заради невероятните способности и няма хобита, тъй като може да усвои всичко благодарение на своите 6 очи. Завиждаме му. Пето, Годжо не пие алкохол, защото влияе негативно на очите му, но обожава сладко. То му помага да обработва информация и да достига до прозрение, като цитира самия Буда. Всички да бяхме като Годжо. Ако искаш да научиш повече за анимета, комикси и филми, последвай страницата и коментирай. Кой е твоят любим герой или аниме?